Разговаряме с Мария Гоцева, една от авторките и от авторите на изложбата Сърбиоски периодични печати от 1889 до 1919 година. Мария, най-напред разкажи ни връзката с Царевът и сайта Гоцева Царевът. Откъде? Здравейте! Аз съм наследница на една от най-старите царебродски фамилии. Моят прапрадядо е роден още 1856 година тук в Цариброд. По различни причини през годините, моят дядо 1949 година идва в България. Родът ми е известен с това, че моя прачичо Христо Гоцев издава първата печатна книга в Цариброд със свои стихове и проза. Другият ми дядо е бил учител в Царибродската гимназия. Дядо ми доктор Гоцев е бил виден лекар тук за региона и имал е собствен рентген Филип. За времето си е било много модерно. Баба ми едната е била медицинска сестра по време на Първата световна война. Общо взето много тясно свързан живот с Царибродци, царибродчини. И макар че живеете в София, вие сте си Цариброд постоянно, така? Ами аз го казвам Цариброд, защото така винаги се е казвало в нашия дом, от роднините на мама, от мамините приятели, с които тя е израснала тук в Цариброд, от царибродските бежанци, които са дошли в София по различни причини, любовни, политически, най-различни. И съм откърмена с любовта към Цариброд. Иначе съм родена в София, да. Вашия сайт, Гоцева Царева, също е част от живота на един малък град тук на границата. Този сайт го посветих на... Толкова много неща научих за моята фамилия, която самата аз не знаех и открих в Държавна агенция архиви, тук в Народна библиотека Детко Петров, където се съхранява оригинална книжката от стихове и прози на Христо Гоцин. Толкова много информация, която ми се ще да бъде запазена и когато се пази миналото, тогава има и бъдеще за едно градче, за една личност, за едно семейство. И считам, че е важно хората да знаят своята родова история, за да обогатяват и себе си, и другите около себе си. Нямам претенциите за изчерпателност в моя сайт Гоцеви от Цариброд. Просто искам да се знае и да се помни, пък и вътре има много интересни снимки, които са от моя личен архив и на моите предци, от интересни фотографии, свързани с Цариброд. Къде е Цариброд днес? Или Цариброд някогаш и Цариброд днес? За мое лично мнение, Цариброд е в моята душа и сърце. А иначе Цариброд считам, че е един изключително красив град, който има изключително силна, активна обществена дейност и това, което аз искам и хората, моите приятели в София, които имат възможност, да знаят, че Цариброд не е само кебабчета и кифтета събот и неделя, а че тук наистина хората са изключително слънчеви, изключително приветливи, невероятна дейност развиват и обществена, и театрална, и книжовна, и това е много важно, особено в началото на 21 век. И откъде е идеята за не такава изложба, за един такъв проект? Тази идея я даде Мариан Миланов, това е човека, с когото заедно създадахме изложбата. Така в хода на разговор в идеята за проучване на миналото на Цариброд и как е историята е била, самата тя как е била отразявана в тогавашната преса. И просто така в един разговор така той предложи идеята да създадем този дигитален архив и след това вече идеята се разви в самостоятелен сайт и чрез фотоизложба, за да може повече хора да научат за невероятните постижения, които са имали царебродчини от края на 19 век и началото на 20 век. Трудно ли беше да се направи това? Ох, много! Много безсънни нощи и от моя страна и от страна на Мариан. Много беше трудоемко обработката на страниците. Всяка една страница, която тук е подредена, е обработена ръчно. Това са над 650 страници. Наистина е много трудоемка работа, но пък и двамата я свършихме с голямо удоволствие, убедена съм. И какво е най-впечатляващото в изложбата? Най-впечатляващото в изложбата е самата изложба. Не мога да кажа, че има страница, която е по-значима от другите, защото ако имаме, примерно да кажем, в домашен учител правни въпроси, примерно след това в примерно вестник Цариброд имаме обществена поръчка за ремонт на мост или интересно театрално събитие, което се е случило тогава, или просто случили се в живота на един човек, като например много са сладки, поне за мен,
примерно господин Иван Иванов няма да посреща по случайния си ден или пък примерно обява за венчание. Тоест вестниците дават не само политическо и историческо развитие на града, но и социално как са се развивали личностите и хората, пристигали са нови и заминавали са стари хора. Всеки един от цар и брат и от изселниците, които са се разпръснали по, по света, могат да намерят част от своята родова история на страницата на тези вестници. Ето с тази изложба стартира и новия сайт Стари цари брат. Да, идеята е в дигитален архив Стари цари брат. Стартираме с проекта Царибродски периодичен печат 1889-1919. Идеята е дигиталният архив да предлага неограничен и безплатен достъп, защото тези издания се съхраняват в София, в Националната библиотека. За много хора от тукашния регион е по-трудно минаване на граница, път, там си има съответни бюрократични проблеми, които не са проблеми, но просто именно неща, които могат да забавят едно проучване. По този начин тази фотоизложба и този проект дава възможност за неограничено проучване на миналото на Целиброчен, така както е представено в тези издания. По принцип имаме идеята да представяме книги, снимки, неща, които ги няма, не могат да бъдат закупени в мрежата, така че да могат да бъдат публикувани всестранно живот и развитието на цари брат от тогава до днес. Интервюто дадохте за интернет портал ФАР. Какво е мнението за едно такова начинание на младсиството? Изключително подкрепям това начинание. За мен то премахва граници всякакви, които могат да съществуват, защото 21 век несъмнено е векът на технологиите и интернет портала той може да достигне до всички хора по целия свят, което за мен е изключително значимо като събитие. Благодаря и много успехи. Благодаря и успехи на вас.